Здравейте, приятели на Стронка Шредец, с вас е Ян Гърков. Добре дошли в новото ни видео. Добре дошли в сериите Храня се и тренирам като 24 часа. В тази серия, приятели, ще се храня и ще тренирам като Майк Тайсън за 24 часа. В момента вече е почти 5 часа сутринта. Станал съм в 4 часа сутринта, за да мога да дойда в този парк и да направя първата тренировка на Майк Тайсън, а именно кардио. За целия ден ще трябва да направя 2000 клека, 500 свивания за трапец, 500 трисъпсови разгъвания, 500 neck crushes. Към това нещо ще трябва да направим и една тренировка по бокс с моят треньор Мартин Георгиев. Линк за неговият инстаграм ще намерите отдолу под това видео. Ще се опитаме да имитираме някои от движенията, характерните движения на Майк Тайсън на ринга. Предлагам да не губим повече време и да започваме нашето кардио и нашата мини тренировка, защото след като го направим, ще трябва да се върна у нас, да заспа и след това в 10 часа да започнем нашия ден. Нека да го направим. Успях да направя 500 клека, 200 лицеви опори и 200 neck crushes. До края на деня ни остават още доста тренировки. Предлагам сега да ходим да поспим малко и в 10 часа ще се видим за първото хранене на шибаният Майк Тайсън, въпреки че в момента се чувствам като шибаният Роки. Ай, ходим, хора! Хора, само да бързо ви напомням да се абонирате за нашия YouTube канал, защото аналитика казва, че над 50% от хората, които ни гледат, не са се абонирали. Това е, извинявам се за прекъсването. Се храним и ще тренираме като Майк Тайсън за 24 часа. Днес, между другото, приключи неговият матч с Рой Джонс. За тези, които не знаят, завършиха наравно, въпреки че според мен Майк си губи, но явно организаторите и съдите искат да видят още един такъв матч. Явно наистина са предизвикали доста голям интерес и са направили доста добри пари, така че ще е интересно да видим още един такъв матч между тези две легенди. След малко ще трябва да отидем да направим още една тренировка по бокс. Тренировката ще ми я проведе Мартин Георгиев, който е моят треньор по бокс. Линк, ако искате да му пишете за тренировки, ще намерите отдолу под това видео към неговият инстаграм. И също така, паралелно с цялото това нещо, ще трябва да направя 2000 клека, ще трябва да направя 500 лицеви опори и не знам наистина как ще ги направя. Ще дам наистина всичко от себе си. По принцип, това сутрешно кардио ми дойде доста тонизиращо и сега в момента се чувствам дори малко превъзбуден, но съмняваме до края на вечерта да е така. Не съм сигурен дали днескашният ден или деня, в който тренирах с Митко Бонев за крака, ще е по-гаден. За
започваме с това хранене. 150 грама увесена каша заедно с един плод, малко мляко и заедно към това Майк Тайсън пие по една чаша прясно мляко всяка сутрин. Това хранене се предполага, че трябва да ми помогне да се възстанови от сутрешното кардио и да се подготвя за следващата тренировка по бокс, която ми предстои. Аз лично бих си хапнал малко повече, но какво да се прави, каквото е решил Чичо Майк, това ще бъде. Тук трябва да изразя своят респект към Майк Тайсън и Рой Джонс, защото наистина те ни показват, че годините са само цифри и наистина може да си правим каквото си поискаме, без да се интересуваме от мнението на хората и всъщност може да изпитваме удоволствие и да бъдем успешни. Хора, хапвам си ето тази закуска, виждате колко несимпатично изглежда и отиваме да направим тренировката с Марти в парка. Здравейте хора, аз съм Мартин, треньор на Ян по бокс. Днес ще направим тренировка, която ще се опитаме да наподобим тренировката на Майк Тайсън. Ще има повече отклони, повече движения, повече ескиважи. Ще правим повече агли следствие на отклоните и ескиважите. И общо взето това ще бъде. Ще видим Ян как ще се представи. Ще видим дали съм здрав като Майк Тайсън. I'm killing my swishing, my bitch got the prescription, my eyes closed cause I'm drifting, I'm so high I might go missing, girl I know you smoke that fire, but this right here that diesel, and I know you think you faded, but bitch I don't believe you, no, bitch I don't believe you, no, bitch I don't believe you, girl I know you think you faded, but bitch I don't believe you, no, bitch I don't believe you, no, bitch I don't believe you, girl. Хора, ако се чудите за какво сме навънка, в момента е карантина, да му майката. Започваме с лапи. Районът малко да раздвижи Ян, ще направим основни комбинации. Ляв, ляв, десен, десен. Само това, нищо по-сложно. След това вече ще осложниме с повече по-дълги комбинации, с повече отклони, повече движение, повече агли. И това е. Was so lethal. Man, last night was a movie. And every night we sequel. You don't turn up like we do. Say you do, I don't believe you. It's 4 in the morning, I'm looking for drugs. Already faded, increasing my buzz. Lurking in dives, won't be at the clubs. Every weekend, this is what I does. I know that you think that you party like us in a similar fashion. But I spend a rack on these jeans that I'm holding my stash in. Snatching your hoe that I'm smashing. Whoa. I'm higher than you can imagine. Yo. Pray that I don't see no police is flashing. No. Cause I'm riding through the city. Rolling up sticky. A bad bitch with me and we both getting tricky. Got some killing, my swishing. My bitch got the prescription. My eyes closed cause I'm drifting. I'm so high I might go missing. Girl, I know you smoke. Също така след абсолютно целият ден Майк Тайсън има 30-40 минути колело. В случая аз нямам колело и в момента е карантина, затова че ще пропусна това нещо. Преди да направим второто хранене за деня, ще трябва да направим 500 клека, 200 лицеви опори, 200 некра, 6, 200 трицепсови екстензии и 250 свивания за трапец. Целта ми ще е да направя 10 серии, като за всяка една серия ще имам 50 клека, 20 лицеви опори, 20 некра, 6, 25 трицепсови екстензии и 25 свивания за трапец. Това ще бъдат повторенията за една серия. Така че хора, нека да не губим повече време и нека да започваме. Това беше от втория кръг от повторенията, които ще трябва да направим днес. Хора, по принцип това са изключително много повторения. И ако Майк Тайсън
трябва да го прави и го прави това всеки ден, наистина му правя много по-голямо ево, отколкото му правя в момента, защото наистина това е изключително много труд. И между другото, хора, ние ги гледаме всички тези звезди, всички тези известни спортисти и така нататък. И много от хората отдават това само и единствено на таланта, който имат. Но, сами виждате, Майк Тайсън може и да има талант, това е безспорно, но ако не полагаше тези извънземни усилия, ако не полагаше такъв труд, който полага само може би 1% от населението на целия свят, то едва ли той щеше да бъде човек, който е в момента. И аз съм на мнение, че всеки един човек има талант, всеки е добър в определени неща, но тъй като хората ги мързи да работят върху себе си, те никога не постигат високи резултати, никога не откриват своят талант, а всъщност всеки един от нас има талант, хора. Просто трябва да започнете да пробвате нови неща и да видите в кое сте добри и да вложите абсолютно всичките си усилия именно в това нещо, за да може да се гордеете от себе си и да стигнете едно високо ниво. Чувствам се супер изморен, хора, кръвното ми е паднало, не знам дали си личи в момента на камерата, но само с едно хранене да направиш вече толкова много тренировки, това наистина е лудост. Аз не бих го направил и не го правя, по принцип имам една тренировка сутринта, но тя няма абсолютно нищо общо с това, което се случва в момента. Вече врата започна да ме боли изключително много, защото аз не съм човек, който си тренира врата. Това е може би първия път в живота ми, в който си тренирам врата, и след това, когато допълвам и с свиванията за трапец, още повече се натоварва врата и наистина е доста зле положението в момента. Представям си какво ще е утре. Краката и гърдите започнаха да ми се схващат, буквално започнаха да ми крампират по-малко. Сега ще отида, ще изпия малко магнезий, за да може да го премахна това нещо, тъй като ще имаме още два кръга, в които ще има доста повторения все още. Така че, хора, предлагам да не губим време и да ви покажа какво имаме като второ хранене. Следващите две хранения на Майк Тайсън. Майк Тайсън яде 6 банана, хора, но тъй като нямах 6, имам само 5, но предвид това, че тези 3 банана са доста големи, мисля, че може да ги броим за 6. Също така има доза протеин заедно с мляко. Това е едно от храненията му. Следващото хранене е ориз заедно с пилешко филе и една чаша портокалов фреш. Така че, хора, сега ще изям двете хранения наведнъж, защото съм изключително гладен и кръвното ми е паднало. Чувствам, че ми е малко лошо, така че просто ще си хапна, хора. Надявам се да не ми се сърдите, че ще го направя наведнъж. Интересното в случая е, че при Майк Тайсън се наблюдава това, че той не яде почти никакви зеленчуци. Всъщност аз също не ям почти никакви зеленчуци, което не е добре, но просто, хора, наистина не обичам зеленчуци. Наскоро започнах да си правя смутита. Спанак, броколи, протеин и банан. Такива смутита започнах да си правя наскоро, за да може все пак да мога да си набавя някакво количество зеленчуци. Хапвам ги тези две хранения, почиваме малко, след което се насочваме отново към другата стая, където ще направим третия рунд. Така, хора, ако ви кажа колко добре се наспах, няма да ви повярвате, но в крайна сметка съм готов за третия рунд от повторенията, които ще трябва да направим днес, а именно какво ще трябва да направим. Остават ни лядък лека, 100 лицеви опори, 100 некръ, 250 трицепсови екстензии, 250 сгъвания за трапец и това е. Това ще е третия рунд. В четвърти рунд ще имаме само единствено 500 клека, което ще го направим след третото хранене на Майк, което ще го направя директно след третия рунд, така че, хора, да не губим повече време, нека започнем.
хора, това беше трети рунд от нашата къса тренировка. Остава ни още един рунд, в който ще направим 500 клека. Реших обаче, преди да ви покажа храненето, да си почина малко, 1-2 часа и да премина отново към четвърти рунд, където ни очакват 500 клека. Само 500 клека, нищо повече. И след което ще се върнем и ще ви покажа и последното хранене. Причината е, защото просто ако направя сега хранене, след това няма да мога да си завърша тренировката, защото ще ме мързи изключително много. Вместо това, обаче, ще погледам бокс. По принцип, едно от нещата, които Майк Тайсън прави абсолютно всеки ден, е гледа бокс по 2 часа горе-долу, за да може да научава нова информация, обича да гледа по-стари мачове, също така обича да гледа нови спаринги, които има в интернет пространството. Най-вероятно той има и отделна информация, която му се снася от най-различни източници. Това, което ще гледаме ние днес, е Райан Гарсия. По принцип, той в момента се подготвя за един двубой и има серии, в които показва цялата си подготовка, така че на който му е интересно, може да му влезне в канала на Райан Гарсия и да започне да ги гледа, наистина са доста интересни. Ще погледам 1 час, ще си почина малко и след което, хора, преминаваме към тренировката и ще ви покажа и последното хранене. Останете до края. И така, мили хора, време е за последния четвърти рунд, който ще направим сега и ще отидем да ядем. Наистина вече доста съм уморен, хора. Не знам дали се вижда по лицето ми, но съм размазан. Цял ден тренирам и наистина е толкова досадно. Просто е досадно, хора, разбирате ли? Цял ден да тренираш е наистина супер досадно. Не е като да отделиш, примерно, дори 2 пъти в деня да тренираш по 1-2 часа. Не е същото като да тренираш 4 пъти, наистина е ужасно. Имаш другото, хора, това, което видяхте днес, е един добър вариант за една домашна тренировка, така че в момента всички сме вкъщи, използвайте случая и може да пробвате тази тренировка, за да ми кажете дали ви е харесала или не. А сега е време да продължаваме с тези 500 клека. Виждате като последно хранене, имаме 300 грама телешка кайма, по принцип Майк Тайсън яде или телешка кайма, или телешки стейк. В случая, тъй като самото приготвяне на тази кайма е доста по-лесно, избрах да направя именно кайма. И заедно към месото той добавя паста, заедно, разбира се, с портокалов фреш. Явно фрешовете са нещо любимо на Майк Тайсън и доста му харесва да пие фреш, когато яде всякаква храна. Това, което научих от днескашния ден, хора, е, че реално съпоставяйки моето ежедневие с ежедневието на Майк Тайсън, разбирам колко много мога да правя в моите си неща и понякога на нас ни се струва, че правим прекалено много, мрънкаме, че нямаме време за излизане, мрънкаме, че имаме прекалено много работа, но ако искаме наистина да бъдем успешни в нещо, то трябва просто да отделим часовете работа, които заслужават нашето дело, за да се развием и да станем по-добри. Именно и това е моята цел, хора, да станам все по-добър в нещата, които правя, да мога да се фокусирам още повече върху тях. Стрема се да си създавам този навик да работя постоянно, да се усъвършенствам. Не е толкова лесно, особено когато не си възпитан по точно такъв начин. Наистина е малко по-трудно във времето да пречупиш тази призма и да разбереш, че всъщност да работиш здраво е нещо хубаво и това, че си работохолик, всъщност не е чак толкова лошо, а напротив, това е нещо хубаво и по този начин се чувстваш наистина доста удовлетворен от себе си. Разбира се, всеки трябва да намери своят баланс, хора, не ви казвам да го правите това нещо, но винаги може да станете по-добри в вашето си дело, винаги може да напънете малко повече, с малки стъпчици и лека по лека да надграждате, в това съм абсолютно сигурен. Именно за това създадох и тези серии, хора, просто да ви покажа как всъщност всички тези личности, които гледаме по екраните, са супер работливи, супер отдадени на делото си и това, че са там и това, че имат всички тези успехи, не са никаква случайност,
аз заплотна много тежка работа и усърдя в продължение на години. Напишете ми отдолу в коментарите, хора, какво ви липсва в тези серии. Бихте искали да наблягам повече на храната, или бихте искали да наблягам повече на тренировките, или пък нещо друго ви е издразнило, искате да го премахна, искате да добавя нещо друго. Напишете ми отдолу в коментарите, хора, наистина цена вашето мнение. Искам да направя най-доброто за вас, за да може реално това, което правя, да ви се харесва и да продължаваме да растем нагоре. Последвайте ни, много от хората, които гледат видеята ни, не са ни последвали. Това виждаме от аналитика на YouTube, така че последвайте ни, хора, дайте лайк на това видео и штръкнете камбанката, за да може да ви излизат нашите видеа. Така че това е за сега от мен, хора. Stay strong and stay shredded!